И така вече съм тук на пристанището на Марсиле, където е най... едно от най-традиционните места за ядене на специалната супа – боябес. Боябес е супа, която е типична само за района на Марсилия. Едни от местните специалитети, които човек е хубаво да дойде и да опита. Това е всъщност, това всъщност е една супа, която е от рибни, от сийфуд, неща от морето, които са едни специалитети. И обикновено в миналото, сега е много скъпа, това нещо, което ям в момента струва 18 евро, но по принцип в миналото тази супа е била супата на бедните. Фактически тя се прави от всичко, което, рибаря не е можел да продаде през деня, остава накрая и се прави супата боябес. Така че ако дойдете в района на Франция, в района на Франция, в района на Марсилия, това е най-традиционното място за тази супа. Търсете и яще супа боябес.